8 за Кармен Аседо и Мария Петрова, 9.95 Оксана Костина. Сега нашата Диана Попова. Два пъти лови извън зрително поле. Тук риск. Определено подценена бе на образ Диана Попова. Чест си прави, че продължава да играе много сигурно и с голяма амплитуда. Ирина Чернева до нея. Четвърта позиция с 9.675. 125 хилядни ни достигат до медала.